Давай. Айде, виж. Айде, да видим какъв ще стане. Нищо да отиде. Нищо. Къде иде, Пет? Нищо. Къде отиде, мама? Айде, виж къде ти. Не, айде, вземи да. Ау! Върни го. Леко, мами. Айде. Няма да падне, остави го, кой опипне. Чак. Айде, вземи си нещо. Вземи си нещо, Алекс. Айде вземи си како нещо. Вземи си нещо. Кое ти хареса? Сега ми трябва да гледа. Кое? Айде. Ножицата. Браво! Какво беше ножицата? И диск си взе. И- Ой, пари. И Така, майстор. майстор. И какво? Фризьор и майстор. И какво още, мама, ще бъде? Първо ножицата. Ама се тръгва с отвърта. Обаче остави отвертата. А ти, мамо, какво ще вземеш, Рая? Айде, остави.